Здравейте, народе! Очаквайте ни на 16 юни в 17 часа. В Южния парк ще има радиофест на Българското национално радио и също така ще имаме и фен среща заедно с Николчето и Пикпук, така че ви очакваме, за да се забавляваме заедно. Вече е Васето. Вече е Васето, да. И фен среща ще има и раздаване на автографи, така че чакаме ви.